Добре дошли в посока Север-Исток 10. Днес с нас ще бъдат БТР. До къде смятате да стигнете? До края и отвън, и отвъд края. Ами, то няма край, нали? След линия хълм идва още един по-висок, след това идва още планина, идва вече, след планината идва... А ние сме сега така малко под Хималаите. Остана ни единствено да покорим света. Ахет? Много надалеко, нямаме абсолютно никакви граници, тъй като името също е Ахет. Мисля, че всеки може да се направи изводите. Децата нямат спирачки. И нова генерация. Всичко започва от начало, естествено. Посоката остава Север-Исток. Ритъмът ще бъде рок. Като всяка млада рок-група, и БТР започва да пишат своята история в ученическите си години. Това правило важи не само за родните банди, но и за сегашните световни звезди. Разбира се, повечето и днес продължават да веселят приятелите си, подрънквайки по купони. Други обаче се целят по-високо. Слънце пак ни огрява, в очите блести, сякаш всичко е както преди. Помните ли началото на БТР? Разбира се. Началото на БТР беше това, което ние петимата всичките искахме да направиме. Не сме си представили, че ще успеем да направим така група, но в интерес на истината това беше наша мечта на всички нас петимата. И това е началото за нас. Такива са момчетата от БТР. Групата е създадена през 1984 година от ученици от Националната гимназия за древни езици и култура, по-известна като Класическата гимназия. Името на групата идва от концерт на Кис, който качва танк на сцената. И тъй като металните машини много подхождат на металния рок, който правят БТР, те решават, че нищо друго няма да е по-подходящо за име на групата от това. Ако сега започвахте да правите група и да правите музика, какво щеше да бъде различното от началото на края на 80-те и началото на 90-те? Веднага ще кажа, първата ни снимка щеше да изкъси коси само това. С 93-та година събрахме БТР в този вид, който виждате, с нас петимата. С едно изключение Илян, който дойде 97-та година, но тогава беше времето, когато решихме, че групата... Записахме 93-та година един албум на английски и издадохме го във Франция, но решихме, че групата ще се... Като се прибрахме в България, решихме, че групата ще направи албуми и те задължително ще бъдат на български. И тогава беше първият албум, който издавахме на български, 97-та година. Хората го знаят като БТР 97. Дадохме етикета, който да спазва другите за комерциалност, т.е. това, което да харесват хората. Ако тогава сме комерциални, добре, комерциални сме, но просто ние правим музиката, която ни харесва. Винаги сме били във всеки един от нашите албуми, има поне една песен като играта. Имаме БТР 97, това е Дюн. Имаме твърди песни, имаме много балади, естествено, както имахме цял албум, който беше с балади. Отдава ни си и ни харесва. Много ни харесва.
само аз да мъкна нещо, значи по цял свят. Тук е много странно разбиране има за думата, въобще термина комерциалност. Ако в целия друг свят някой каже аз съм комерциален и мога да правя комерциална независима музика, какво, той ще бъде най-скъпо платения човек. А обаче тук и малко се вкарва смисъл на търгашето, което не е много коректно. Корените, те си остават едни и същи. Това е рок-н-рол, световната класика на рока. Това са нашите учители. Групи като Iron Maiden, Judas, Motorhead. Няма ни стигне времето да ги изброяваме. Но ние, в интерес на истината, никога не сме си казвали дай сега ще направим еди какво си парче или еди каква си песен. Просто събираме материала, който сме решили да записваме за албум. И казваме, тази песен става за албума, тази не и така. Къде ще стигнете в експериментите си тогава? Никой не знае. Наистина, всеки един албум е емблематичен и, както казах и по-рано, във всеки един албум има и много твърди неща, има и балади. Това, че примерно от албума от Мечти се знае най-много Цвете от луната, не означава, че вътре няма такива песни като Жар и други твърди неща. Ние сме рок-група. Една от малкото, които остана. И ще правим рок. Спомените ви от концерта на Maiden 95-та? Е, това се спомените. Какво е чувството да подгряваш Iron Maiden? Едно от най-хубавите. Когато подгряваш идол, т.е. нещо, което цял живот си, докато си растял, докато си бил в училище, докато сте се събирали на купони, си слушал концерти, албуми, знаеш текстовете, тогава нямаше интернет. И всичко започва да се сваля от някъде, някой го слуша, вади го. И когато изведнъж се оказа, че ти ще си пред група на такива идоли, чувството е страхотно, да. Всяко нещо, което е за пръв път, всъщност е най-прекрасното нещо. Доста неща ни се случиха, за които ние си мислим, така като се обърнем назад, си смятаме, че е било сън. Защото да, имахме щастието да погребаме Iron Maiden, след което пък свирихме с Глен Хюс, една легенда от рок-музиката. Ние и до ден днешен си казваме, бе, това все едно не се е случвало на нас. Свирили сме заедно с Инексес на една сцена. Какво друго? Много, много други неща, които... Даже в момента, ако почнем да изброяваме, сигурно ще забравим нещо. Да, Англия, Джон Уолтън, заедно да направихме един страхотен концерт в зала Астория. Ние сме първата българска рок група, която стъпва в легендарната зала Астория. Това са неща, които са ни се случили и само мога да благодаря на Бог за това, че ни е събрал заедно и че ни е дал такъв шанс. Как ви приемат на Запад и на Изток съответно? Връщате се от Китай, феновете? Китай и въобще Изтока е едно екзотично място, от което само хубави неща сме си донесли като спомени. За втори път сме в Китай, този път обаче в Пекин. Първият път бяхме в Южен Китай, в град Наннин, отново на голям фестивал. И всъщност пирона, който
на нашето участие беше едномесечният труд, който положих да науча на спасение на китайски. Вече ги довършваше тотално. Оказва се, че добрият учител си е свършил добре работата и са ми разбирали 90% от това, което пее. Имате ли така наречените групи, с които да ви следват навсякъде? Не, определено. Не се разгонвай. Гледай ги лошо, те си тръгват. Значи... Не, имаме приятели, които в град като Варна имаме доста приятели. В другите места на България имаме също. Винаги може да намерим някой близък човек в дадения град. Ние се стремим да правим нашата музика. Да я правим колкото се може по-искрено и по-добре. Да минават концертите, гиговете, турнетата. Другото си идва от само себе си. По-скоро бих казал, че ние сме едни удовлетворени музиканти от една рок-група. Защото удовлетворението е нещо по-дълбоко от успяването, а когато си удовлетворен, всичко се нарежда от само себе си. Чекиро интелигентен, браво! Ще излезете с симфоничен оркестър или нещо от този род. Смятате ли да направите цял концерт или албум по този начин, както направиха, примерно, Металика, Скорпионс и други подобни групи? Ние сме готови от преди 2 години за такова нещо, но тук срещаме страхотна трудност да се събере цял оркестър. Имаме много песни, които са хитове, има някои, на които хората недостатъчно ги познават и също ще им обърнем внимание. Така че това ще бъде една прекрасна, според нас, ретроспекция на групата с най-хубавите неща. Така че това нещо предстои и ще се случи, може би септември. И ще боли, когато пътят е далече. Ти мълчиш, с поглед всичко казваш. Раздялата е между нас. Ако хванете златната рибка, какво ще си пожелаете? Здраве ще си пожелаваме, ние все това си пожелаваме, нали сме вехти вече и боли ни кръста, ох. И някои други неща. Например? Не знам, сега не мога да сетя, ама трябва да си извадя списъка. Държи го винаги за всеки случай, ако я хване. Аз какво да си пожелая? Това, нали, казва, внимай какво си пожелаваш и да пожелаваш на някого да живее интересно. Ние до сега живееме интересно, нека това да продължава. Да се срещаме всяка година по същото време и място и да си говорим. Тоест аз да и говоря. Ми да запазиме групата и да пътуваме по цял свят с музиката, която правим. Как обича едно сърце, не зная кога, не зная къде. Аз вярвам, че ще дойде този ден. Спомни си за мен, когато тичаш дъжде студе. Със вятъра в нощта!
Не зная кога, не зная къде, аз искам само пак да срещна те. Групата е създадена през лятото на 1996 година от Тони и неговите съученици в музикалното училище в Русе. Името взимат от палките, с които барабанистът се появява на срещата – Ahead. Като Ahead Project, бандата става популярна с клубните и концертните си изяви в Русе, като на микрофона първоначално е певицата Крис. Прогресив рок формацията с твърд саунд се разбива след година. От тинейджерска идея Ahead Project се развива по-бързо от очакванията, така че е време от името на групата да отпадне допълнителното Project. Заедно с промените в състава, вече само от момчета. Здравейте, преди много години първият ви клип беше сниман в телевизионен център Русе. От тогава до сега какво се случи с Ahead? Ами много неща. Първо преместихме се в София всички. Смениха се някои хора в групата, снимахме доста други клипове. Албума, дебютният ни албум, вече може да кажа, че е факт. След броени дни ще излезе на пазара. Така. Много хора минаха през групата. Намерихте ли някаква формула за съвместимост днес? Вие сте доста отдавна в този състав вече. Ами албума ще е първото нещо, което ще обедини цялата работа, като това е състава, който работи от 3 години вече заедно. Съответно, ще има и от старите приятели, които са записвали и са свири с Ahead, ще има едно-две неща в албума, но общо взето, мисля, че това е състава, всеки е убеден от нас. Текстовете и музиката, чия дело са? Ами, има и наши текстове, в смисъл на специално парчета, които сме записали до момента. Има текст на Тони, мой текст, има текст на цялата група. Също има и текст на текстописци, които са доказани и са доказали, че могат да пишат хубави текстове. И въобще е много голямо разнообразие има от текстове. Сработихме се. Не мога да се кажа, че е лесно, обаче 5 човека, различни хора и стараем се да се сработим и се получава. Стила, който свирим, е една голяма компилация от нещата, което харесваме, но общо взето е така доста фънки звучене. Мисля, че отдавна гоним това нещо и накрая се получи. Как проби в крайна сметка една млада група? Какво представлява една среща с продуцента? При нас стана така, че продуцента ни видя. Значи аз искам да кажа на всички групи, които все още нямат хора зад гърба си, т.е. продуцентска къща, просто да работят много, много да свират и продуцентите може би сами ще дойдат. При нас имахме късмет, продуцентите дойдоха при нас сами. Но естествено трябва да правят много опити, просто да могат да се покажат, да ги видят и ако са добри, 100% ще си намерят продуцент. До къде се надявате да стигнете? Ми, много надалеко, нямаме абсолютно никакви граници, тъй като името също е Ahead. Мисля, че всеки може да се направи изводите. Децата нямат спирачки. Ами, нали, извън шегата, ще опитаме да излеземе навън, т.е. С авторската си музика и с стила, който правиме, ще опитаме за първо време да излеземе навън, т.е. в Европа. Септември 2002 година. Ahead сключва договор с музикална компания Stars Records. Смениха имиджа, записаха достатъчно парчета за албум, направиха няколко клипа. Ahead продължават напред. Ти кажи, някъде далеч ли си?
мечти. Ела при нас и мия се, така е по-добре. Аз виждам пак усмивката на твоето лице. Култови български групи от 80-те години се събраха за няколко последователни концерта в България. Музикантите от нова генерация не са били на сцената заедно повече от 12 години. Ревю се събраха за един албум наскоро. Началото е през 1985 година, когато група Парадокс заедно с Димитър Воев свири Васил Гюров, по-късно басист на Ревю, Кале и след това на група Африка. Между тях възниква идея да се направи нещо по-раздвижено и тогава се ражда Кале, една от първите пост-пънк групи в България. Към тях се присъединява Кирил Манчев. Тримата решават да наблегнат повече на текстовете. Изява на групата е на 15 май 87 година на първия Софийски рок-фестивал в Летния театър. На третото парче им изключват микрофоните и ги свалят от сцената. През 88 година Кале официално се разпада. Васил предлага да се направи нова група под името Нова генерация по текста на Димитър Нова генерация за винаги. Но скоро след това правят с Кирил Манчев и Милена рок трио Милена, известно по-късно под името Ревю. През 1988 година под името Нова генерация се събират Димитър Воев, Кристиян Костов, Михаил Пешев и Алина Трингова с космузикант Кирил Манчев. Следва половин плоча от поредицата Беги Рок, поделена с контрол. Промени в състава заради началото на емигрантската вълна. През 1992 година излиза албумът Отвъд смъртта. Посланието на Митко Воев, който от тогава си отиде от този свят. Някой би казал, закономерно, смъртта на Митко Воев го направи гениален, култов и оценен поет и музикант. Друг би опонирал. Нова генерация е проект, кулминирал субкултурата на 80-те в България и затова разбираем, искрен и докосващ. Опасенията на феновете след 12 години. Какво е нова генерация? Групичка. Супер. Защо си тук тази вечер? Заради нова генерация. Какво очакваш да чуеш от тях? Вече нищо. Откакто Митко Воев го няма. Тук си заради паметта на Митко Воев. Тук си заради паметта на Митко Воев. Ами аз също. Трябва да се чете групата все пак и... не знам. Може би... Не знам. Нова генерация направят нови парчета, нови албуми, без Митко Воев. Тогава ще си купите ли техни неща? Ще ги слушате ли отново така? Не знам какво ще излезе сега. Откакто, не знам откакто го няма Митко, не знам просто какви ще бъдат тези текстове, кой ще ги напише. Какви трябва да бъдат текстовете на нова генерация? За какво очакваш да пеят те? Не знам техните си неща, не знам то. То е поезия. Oh,
Ревю и нова генерация могат да напълнят зала, а може би и стадион с феновете си. Някои от тях не са били родени, когато групите бяха забранявани и се разпаднаха. Ние не очакваме изобщо такова непосрещане, ми такова разбиране и така да ни харесат. И така, след това погледнахме по-насериозно на нещата. В смисъл това бяха парчета, които ги правихме само за нас и така. И сега 17 години след този 15 май, какво си мислиш 10 минути преди пак да излезеш на сцената с нова генерация? И с ревю с нова генерация, тогава ги нямаше преди 17 години, тогава беше само Кърле. Нищо особено, надявам се да мине добре концерта, както тогава, нещо от този сад, така пред сценична тъпка, която колкото и да свири човек, винаги има малко или много. Аз никога не съм обичал да... Специално мене да ме свързат с нито с New Wave, нито с Dark Wave, нито с Punk, както са го правили през годините. Защото не съм обичал да се ограничавам с нещо като стил. Специално тия неща, които сме правили и с ревю, а и след това винаги съм... За мен всяко едно парче е отделно, трябва да се прави и да говори само за себе си. Не обичам да се ограничавам, в никакъв случай, нали, не казвам, че не сме правили така музика, но това не е наша работа да класифицираме какъв вид точно сме свирили. И вече още по-малко пък и да давам обяснение специално на Dark Wave и на New Wave. Това определено мога да кажа, че е една музика за главата повече, отколкото за краката. И оттам нататък е нещо. Само мога да се радвам от факта, че, нали, такива млади хора, 13-15 годишни, в момента идват на наши свирания. Това само може да ме радва. Това е музика и за сърцето, щом толкова години след като групата се разпадна. Все още хората ви помнят, обичат ви и ви чакат. А коя част от сърцето точно докосвате? Синята, да речем. Не знам коя част. То сърцето по принцип според мен е така една много важна част, да не кажа най-важната. Ако приемем, че тия решения сърцето, които взима, са най-важните, не знам точно. Със сигурност нямахме идея за мисия. Може би, когато свърши всичко, в смисъл като разпаднахме първо ревю с лека ръка, защото бяхме такива нечудесни хора вътре, после когато в Митко остана сам в нова генерация и после когато вече съвсем си отиде той, след него и Бойчо от ревю китариста, с колкото повече време минаваше, всъщност си давахме сметка тия, които сме останали за това нещо, че има нещо такова. Промени ли ги по някакъв начин? Не, мен специално ме е променило. Единствено ме научи да ценя повече истинските хора, които за съжаление трябваше да загубя през годините някой от тях, за да се научи да ги ценя. Това е. Но за мен ние сме с една група, която така съвсем в началото и тръгва от начало, така че наистина името е така доста тежко и задължаващо, но мисля, че тепърва ние ще се представяме в по-добра светлина. Не само в музиката, всичко започва от начало, естествено.